Добър вечер. В 3 поредни издания на предаването ни ще видите дебатите за Варна, Пловдив и София с участието на кандидати за кмет, издигнати от партии и коалиции, регистрирани в Централната избирателна комисия за участие в изборите. Тези предавания се провеждат изцяло по изборните правила и споразумението на БНТ с участниците в кампанията, одобрено от избирателната комисия. Дебатите са безплатни, всички участници имат равно време. Ето кои са те тази вечер. Представям ви ги по реда на жребия за участие в кампанията. Добър вечер на Ивайло Костадинов, партия Има такъв народ. Здравейте, добре дошли. Добър вечер на Благомир Коцев, коалиция от партии Продължаваме промяната Демократична България. Добре дошли и на вас. Пламен Костадинов, коалиция от партии Граждани за общината. Здравейте. Здравейте. Мария Тодорова, коалиция от партии Левицата. Здравейте. Добър вечер. Павел Раличков, коалиция от партии БСП за България. Здравейте. Коста Стоянов, партия Възраждане. Добър вечер и на вас. Добър вечер. В предаването ни днес жестовия превод е на Славина Лозанова и на Камелия Ангелова, за което им благодарим. Сега е време да започваме. Пламен Костадинов, първо да кажем на нашите зрители, че вие сте съдия по екстремни спортове. Имате в момента една контузия, надявам се, не от екстремни спортове, и за това сте на стол, да не се чудят защо е така. Кое ви вдига най-много адреналина във Варна? Кое ви дразни най-много и искате да промените? Бездушието на управлението. Както отбеляза господин Коцев, господин Портних 20 години е един най-нормален и обикновен фигурант. Никакви реакции на желанията на гражданите за контакти, както и от някои институции да контактуват с него, нищо не се променя. Това, което ми дига адреналина допълнително е всичко това, което се случва с пътното строителство в града и ремонтите в момента на ремонтите и целият град е затворен. Не се работи, но машините седят там. Но има така, показва се, че има някакво желание. Всичко това води до безкрайен хаос в града и, както обичам да казвам, дупките са толкова много из града, че се вижда стария римски път отдолу. От една страна във Варна има зони, които се обновяват с нови кооперации, с ново строителство, което само по себе си, ако е по правилата, няма нищо лошо. Но има и големи крайни квартали, които пък може би остават в периферия. Как ще намерите баланса между тези два свята, които се събират във Варна? Така или иначе трябва да се подходи прагматично, защото в края на краищата много хора искат да живеят в нашия град, което е прекрасно. Имаме така ръст на желаящите. Неспазването на правилата, обаче, отстоянията между сградите, в края на краищата доведе до сгъстяване на сградите в централните части на града и строителство в периферията, което също се забелязва, там е по-голяма височина на сградите, но трябва да се намали коефициента на интензивност за застрояване на парцели според районите. Категорично това трябва да бъде променено, а не навсякъде да е едно и също. Защото видяхме вече какво се случва с централната част на града. Това, че хората могат да си подават разни предмети от сграда на сграда, така както е в един филм Топло, мисля, че се беше случил български. Това може да се направи и изцяло с периферните части на града, където в момента има строителство, интензивно строителство и то отново го виждаме, че не е съвсем по правилата, макар че там. Отбелязано беше правилно за строителство в Морската градина и това бяха реституирани имоти, следствие на което няма как да възпрепятстваш тези, които ги ползват, да имат достъп до тях с автомобилите си. Вече това, което казах господин Коцев за буферния паркинг, е и добре излезе, защото има хора, които, да кажем, както съм и аз, не могат да се придвижват на собствен ход дълго време. Всъщност автомобилите, които би трябвало да се допускат, и което беше грешка според мене на господин Коцев, където ги спряха на алея първа, защото там има достатъчно обособени паркоместа за тези автомобили и всъщност падна немалко оборота и на заведението, които разчитат на хората да имаше места къде паркират, хората, които ще им бъдат клиенти. И те желаяха да стигат до там с автомобилите си. Лично мнение.
Всъщност от граждани за общината със сигурност бихме променили. Имаме план за регулацията на движението както там, така и в районите неврологични във Варна, близко до Морската града. Всякакви варианти бяха опитани и както виждахме през последните години, фирмите са 5 хидрострои, инжстрои, пътища и мостове, обичайните за подводени във Варна, за асфалтиране на пътищата и ремонтите им. Съответно, ремонта, свикахме да се подиграваме по този начин. Хората, които имат интереси в града, те са си в Общинския съвет, най-вече в лицето на ГЕРБ. Съответно, ние от граждани за общината предлагаме, и сме го казали не веднъж, както сметосъбирането, така и асфалтополагането и ремонта на пътищата да бъдат отново общински фирми. Тогава контролът ще е със сигурност много по-голям, отколкото сега в тези престъпни и корумпирани събития, които общината закриля. Вие сте тук, за да дадете решение на това, което предстои. Пламен Костадинов, как мислите? С удоволствие бих отговорил на въпроса. Всъщност във Варна има няколко болници, които бяха на времето общински. Сега са частни търговски дружества, което естествено, освен че влоши здравеопазването, което е социална дейност. В края на краища това казват, те не били печеливши предприятия. Не, няма смисъл да е частна клиника. Може отново говоря за общински собствености и задължително по-голям контрол би могло да има и в тази сфера. Стои ли този... Къде са парите на варници? Корумпиране общински съвет. Давам пример с най-скъпата пътна отсечка булевард Левски в Европа. Там са примерно 40 милиона. Веднага отговарям. Коста Стоянов, темата за голяма многопрофилна частна болница стои ли във вашата платформа? Нужна ли е? Тук хората пишат буквално за проблеми в различни райони. Няма добро улично осветление в квартал Чайка, в Ален Мак. Какво мислите да правите с свлачището Трифон Зарезан? Заповядайте. Свлачището конкретно се случва поради липсата на канализация. Кратко, моля. Отходните ями на вилите, които всеки си ги продупчи, за да не ги обслужва, естествено да плаща за което. Следствие, което липсата тази канализация се изрази в свлачища не само там, но и на други места в града, къде по-малки, къде по-големи, в вилните зони специално. Всъщност, не само осветлението. Както казах, няма канализация в много райони, които са с доста висок процент данъци. Тук казват хората за района на Евксиноград и казват дали и там няма да стане също да тръгне свлачище. Със сигурност, ако няма канализация скоро. Може да кажа нещо? Кажете. За разлика от всички вас, аз съм влизал вътре в моста и мога да кажа, че моста не може да бъде ремонтиран, ако не бъде спрян изцяло. Абсолютно изцяло. Проверявал съм всичко това, макар и кут съм влизал вътре в моста. Влиза се от специално място между платната. Може да видите как всеки момент това съоръжение може да грохне и да има трагични резултати. Предвид, че трябва да се направи ремонт на моста, има възможност с организация 100% спиране на строителство. Ивайло Костадинов. Да, разбира се. И нови спортни съоръжения питат какво става с футболния стадион, но имаше въпрос, който разширява темата и пита, имате ли в плановете си идея, представа, бихте ли отделили средства, за да се изградят модерни спортни съоръжения за жителите на Варна? Пламен Костадинов. Станахме отново популярни и известни както с най-скъпия булевард в Европа, така и с най-бавно строеното спортно съоръжение в човешката история. Това е нашия стадион Юрий Гагарин. Наистина държим рекорд в това отношение, със сигурност няма по-бавно строено съоръжение. В мое лице, ако бъда избран за кмет, ще се намеся абсолютно в този проект, който незнайно защо беше затлачен с годините и общината в лицето и на кмета трябва да поемат отговорност, в случая и в наше лице, да поемат отговорност да решат този въпрос. Защото, както казах, станахме известни. Имаш един такъв въпрос по 6 секунди на всеки, защото е лесно. Предвиждате ли, ако станете кмет на Варна, да имате приемен ден, в който да се срещате с граждани? Пламен Костадинов. Поне трябва да бъдат 2 или 3 дните, в които кмета трябва да дава отчет, да е готов да се среща с гражданите и да дава, по-моему, двуседмични отчети за похарчените пари, бюджета, който е за региона, за който са похарчени парите, района, за който са
гражданите имат интерес и запитват, да се точен и ясен отговор колко пари са похарчени и за какво. Това е законово задължение, така че... Честен отговор, познавайки, виждам, че всеки от вас е подготвен за това какво е състоянието, какви пари има, за какво могат да бъдат употребени и в какво могат да бъдат инвестирани. Предвиждате ли обаче, за да се развиват вашите програми, да се вдигат местни данъци и такси? Казах го още в началото на предаването, трябва да бъдат тези предприятия, които в момента корупционно крадат пари от бюджета на Варна, да бъдат спрени, да станат общински и съответно данъците, зависейки от тези суми, няма да бъдат дигани. Категорично. Не. С инфраструктурните проекти, които имаме, нашия екип е направен от граждани за общината, промяна на голяма част от регулацията на движението в града и съответно спиране на корупционните практики, които до сега вече 12 години наблюдаваме при това управление. Сега е време за последни реплики. Пламен Костадинов. Бих искал да кажа, че в мое лице, като един от водачите на протестите от 2013 година и 2020 година, Варна, съответно и варненци, ще имат един смел кмет, който нарича нещата с истинските имена и категорично ще се бори срещу корупцията както в строителството, така и в други сфери, в Общинския съвет, който в момента е тумор за град Варна, а не решение на проблемите. От граждани за общината смятаме, че имаме изцяло подбран добър екип, като в него имаме и някои специалисти, които бих казал, че са едни от най-добрите в България. Това, което мога да кажа, не да обещая. Бюлетината? Номер 14. Благодаря ви за участието в този дебат. На зрителите за интереса. Останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.